Купата ни се дава толкова, колкото с Надянков плаката. Аз даже не повярвах на очите си, като гледам едни плакати и чета текста, много финансов ми звучи, така не е футболен много. И да го видях и Дянко вече, викам, да ясна е работа. Да, ето виж как могат финансите да си направят безплатна реклама московски. Ако ти беше дошъл с някой влак, с някои железници, нямаше днеска да има митинг това да стъчкуват пред министерството. В 10 часа с Филип Павлова ще отидем до парламента. Сме поканили да дойдат депутати, които разбират от строителство, от парламентарните групи, да им разясниме какво е положението с мостовете. Затова тук днес имаме и постановление едно, а пък утре ще влезем официално в парламента, но понеже търсиме по тази тема политически консенсус с всички партии и затова ще отидем да им обясниме и да им покажем заедно с Агенция Пътища, с професори от ВИАС сме поканили.